Той не е клип, хора, защото първия стана 16 минути и мисля, че я се качи. Сега, кога съм чистил записване на тая къща, която е направих, вие видяхте. О, записване съм чистил. Ай, излизаме. Така, чуйте, че това ще е къщата. Въобще е във запрайм. По-клипчето. Хабиби, спиш ли добре? Забиват ли те? Извинете. О, защо така тъпчи? Па да ни беда се, качу чайте. Нямам. Ето, виждате ли, качването бе хвърлено. Творение втора част. Хора, ще го пусна да го гледате сега палко, може би. Ще спра на пауза и ще го сложа. И ще ви пусна да го гледате, защото не се качи явно. И той митко ги прави по 100 пъти, хора. Абе, хора, той ги прави митко. Безвика Митко Дочев да направи като моята къща, но без да копира, защото това си е моя идея, се пак, ай да бъде малко така. И го предизвикам, то май казвам и клипа ми, нали? Не, ведо от те постара, ако... Значи, пак ще го спра и ще го покажа като... Мазя, като не са... Като ми вибират телефона по време на клип или като звънят и ви приказват клипа. Но мазя, вие не знам за вас мазя. Да, да, ето искам да правя всичките. И ще сложим клипа на пауза. Това се получи от къщата ми. Ще ви пусне ние клиноглите, тъй че веднага се пренасаме. Това ни е банята, тъй че пренасаме се. Сега, ако чуете друг шум, това звучи телевизор. Това за много пъти напрекъсваха. Ето на хора, ето на. И пак лаги, тъпата игра. Тъпата игра лаги хора. Слагам пак лаги тъпата и... А, почнах. Чудово! Сори за извинете, много извинете, извинете. Но съжалявам, залагам много пъти му. Хора, аз просто не знам кое да кажа, ще превъртя малко. Какво мислите, че ви лаги? Не трябвам да въпроси нека. Ето на хора, база идиотите сме. Много шуми, хора, много шуми. И да, сега ще ви е тук накрая. Тук правя банята. Абе, е тук са ми нещата. И хора, това ще бъде всичко на този клип. Моля, прасните един лайк и да се видим следващия път. Чао!